Ce poți, mama, tu da? Pa vetra pravo no što tu e to i mote mojtu koji devojka papa me tuka ferleni i od vremeto 34 godina kad se saborala crkva ta 34 to je znači koliko pokrsno e napravim paraklis vetra v crkvata sa umalini takova maštabi ubači oltar imaše sičku imaše a i pa bilo manastir manastire bilo ma Сега точно не мога да кажа женски и мъжки ли е без мен, но е манастир било, когато църквата е съществувала. Две огнища има на печене на хляб, а и там пред фургона има бяло се вижда камък, имало огнища за печене на хляб. По-оттатъка пък е там бялото дърво, а и там е било другото. Аз от археолози за това нещо не знам. Какви са живели, що са живели, аз се нямам на представа, 4-5 век, чисто просто ти кажа какви народи са живели, но са били християни, що ви имало църква. И това е първата църква на Смолен. И тя е правена с скали и камъни, да такова. Е това знам, е това знам. Тук всичко го прерава с толкови драгалца в количката и така. Освен такива парченца, това керамика, друго не открива. После мама айчо дай, доб армаган даму юднеса. И на времето и тука тие имоти, са били на фамилия Старцовски, към 60 декара и там от пътя, чакай до този път, са негови били моите. Местността е тук, черквата се казва Света Петка. Неделно време едно и когато имаше празници, идва запаливаха свещички. Помни се аз като дете, що тук пасяхме кравите. Той това беше църковно и никой не гонише да си пасем кравите. Така, обаче пак други като деца озолуци не правиме. Ей, тук надолу има път. Това шерче е между еса голема с лива и стълба си. Имаше си път, имаше дварове по 50-60 санта сухи дварове, който по този път се скарва хората саната на надолу. Беле небоски за Ами аз помня, например, стария център в Смолен беше градини, имаше 3-4 къщи. Едно време се прераняваме с ръши с царевица. Това беше яденото, то не беше това белия хляб. Аз съм виждал, там дено е стария партиен дом, имаше фурна. Дойдат от села са някакви хора и се носи в турбица на ръжен хляб и зоме бял хляб, ама едни малки хлебчета и такива правиха. И как някой път чаша слагат и яйцина. Е така правяха и такива, ама много бяло брашно и такова като това. И вземеше фудулка му вика, една фудулка малка и с черния леп седеше там и ядеше. Беле небоски, виж ко, той ме знае, аз съм мисулманин, ко става въпрос. Аз в църква не влизам да не запала свещичка. И той не пала една, пала за цялото семейство по една. И какво лошо има от тая? Дали ще помогнеш на жемия, дали ще помогнеш на църква? Това е хаир, бе. Това е хаир, значи си вярваш, човек. Ще чорне нео